Търсите промокод за Bet365, една от най-реномираните платформи за залагания. Въведете The Club по време на регистрацията, за да получите своя ексклузивен начален бонус. В днешното видео ще ви преведем през целия процес на използване на промокода при регистрация в Bet365. 1. Регистрация. Започнете като кликнете върху линка в описанието или в закачения коментар, за да получите сигурен достъп до официалния сайт на Bet365. Като алтернатива, можете да сканирате QR-кода, показан на екрана. На сайта кликнете върху бутона Join, за да стартирате регистрацията. Попълнете изисканите лични данни в формуляра. В последния етап от регистрацията създайте своето потребителско име и парола. Не забравяйте да въведете бонус кода THECLUB, за да се класирате за началния бонус. Завършете регистрацията, като отбележите, че сте съгласни с общите условия на Bet365 и кликнете върху бутона Join Bet365. Готово! Вашият акаунт е готов за използване. 2. Процес на депозит. След като акаунтът ви е активен, е време да направите първия си депозит. Кликнете върху бутона Депозит, който се намира до иконата на вашия профил. Изберете метод за депозит, който ви е най-удобен, и следвайте инструкциите на екрана. Средствата обикновенно се кредитират в рамките на няколко минути и са готови за залагане. След като акаунтът ви е зареден, можете да започнете да залагате на любимите си спортове. Не забравяйте да кликнете върху линка в описанието или закачения коментар. Да използвате The Club и да се възползвате от началния бонус и седмичните промоции.